Значи, когато на един човек, който няма много пари, му кажеш работа, дори подсъзнателно, веднага го обличат някаква мъка. Боли го тялото. Работа. Работа, мале. Тоест, колкото по-малко работиш, Един път ходих, ужасно е. по-малко мъка. Извинявам се. Докато аз не знам много богат човек, който да има такова отношение към думата работа. Работата става някакъв израз на себе си. Това е едно психологическо такова вътре подсъзнание, защото думите дават окраса на това, което мислиш. И ако ти всеки път кажеш, бах ти днес отивам на работа, ега ти утре отивам на работа, ега ти утре отивам на работа. 5 часа и трябва да свършим работата. Това става една мъка. Въпросът е, можеш ли да го щупиш това нещо? Да, какво да направи един човек, който не обича това, което